Какво са фибрите, какви са техните функции, защо са полезни за здравето, ще разберете тази информация, ако изгледате това видео до край. Фибрите, наричани още влакнини, са вид въглехидрат, които се съдържат само в растителните храни. Животинските храни не съдържат фибри, те преминават през червата ни без да бъдат усвоени или абсорбирани от кръвоносната система. Източници на фибри са храни като плодове, зеленчуци, варива, ядки, семена и всякакви други растителни и хранителни източници. Фибрите са два вида – разтворими и неразтворими. Разтворимите, които се съдържат в храни като чия, овес, боб, лещ и други, помагат храната да се усвои по-плавно и по този начин поддържат кръвната захар в по-стабилни граници, осигурявайки дългосрочна енергия и също така удължават чувството за ситост. Неразтворимите, които се съдържат в зеленолистни храни, моркови, целина, броколи, кафяв, ориз и други, спомагат храната да премине по-бързо, което действа пречистващо върху чревния тракт. Една от основните роли на фибрите, за което